Благодаря, Александър Томаш, под вас. Един Томаш ще се победа и мнението ви за матча. Благодаря. Мисля, че тотално контролирахме играта, което специално искам да поздравя футболистите. От доста време говоря за това нещо и днеска го видях. Знам, че всички вие и публиката очакват резултати и голови, но е доста трудно срещу отбор, който е тотално дефанзивен и го правя доста добре. Но мисля, че днеска тотално контролирахме играта, особено през първото време, аз съм много доволен. Начинът, по който играхме, обръщане фронта на атаката, липсват детайли, някои малки дребни неща, но това е пътя и начин, за да вървим нагоре. Защото вярвам, че когато имаш стил, когато притежаваш топката, можеш да контролираш играта, а оттам и резултата. След двете грешни стъпки днес имаш ли напрежение преди този мач? Аз не мисля, че са две грешни стъпки, защото днеска 11-ти кръг, ние имаме една загуба. Да, два равни мача, които не съм доволен от играта и продукцията, която показахме, но там се водихме по емоцията и днеска го видях второто по време. Започна второто по време и бързаме да вкараме гол, там влизаме в единоборството, губим топката и тръгнем да бягаме назад. Това нещо не искам да става. Искам от първата до последната минута нашия отбор да играе по начин, по който искаме. Тогава може да се превърнем наистина там, където искаме. Знам, че нашите футболисти имат страшно много информация. Живеем в такова време, че от всякъде бълва информация. Кой, къде е национал, по какъв начин, къде трябва да е берое, всеки чете по пресата. И това е нещо в един и друг смисъл сковава футболисти. Но днеска аз съм най-щастлив. Това, което видях. Не съм съгласен с вас, че са грешни стъпки. Все пак обаче печелим вкъщи, навън е доста по-трудно. Какво се дължи? Това при положение, че миналия сезон беше по-скоро обратното. Дължи се на това, че в момента отборите, които играят срещу нас, и заради това, което сме обявили в цялата футболна общественост, са максимално концентрирани и надскачат и себе си. Днеска гледах Дунав. Гледах Дунав Зверея. Нали, факти, които вие не ги отразявате. Вие казвате само със срещу нашите мачове, но тези отбори, и Етър, стойностен отбор, с футболисти, които могат да играят, но са на предела на възможностите. Днеска съм много доволен от реакцията след загуба на топката. Може би ни до третата секунда си вземахме топката обратно като ожилени. Това е начинът, който искам да виждам. И в момента, в който малко се помислим, че сме нещо и си верим носленцата, се получават тези резултати, които за мен не са пагубни. Пагубна е играта. За мен резултата не е фактор. Казвал съм го винаги и го казвам пак. За да се превърнем в такъв отбор, какъвто абсолютно всички искат в Стара Загора, защото града го заслужава, и да напълним този стадион, трябва да продължаваме по този начин. И да не се интересуваме от резултата. Ако днеска не бяхме направили 0-0, това пак щяха да бъдат моите думи. Защото днеска видях футбол, днеска видях отбор, който иска, гради, знае какво трябва да направи. И имаш един момент на разколебаване, където пак тръгнахме да се подвеждаме под отбора на Локомотив с бързи преходи, с единоборства. Ние там не сме силни. Значи ние имаме халфове, които могат да играят с топката. И когато ние не играем с топката, не мога да контролираме нищо. Ми тогава се прибираме и така ги виждам аз нещата и така ги споделям пред вас. Но поклон от мене за футболистите днеска. Какво отдавате това поведение на халфовете, защото те са основният мотор в играта на Берое, несъмнено? Белия дроп, белия отбор. Прекаленото много изисквания от треньорския екип към тях, прекалено големите очаквания. Те са добри футболисти абсолютно всички. Смея твърда, че ние имаме 4-те най-добри български халфа в България. Но те трябва да го повярват. И когато излизаме да играем срещу някой противник, обикновено вие пишете, че не сме фаворити. И така беше последните два мача. Но там на зеления терен трябва да се докаже това нещо. Защото днеска видях отбори, без да назваваме имена, не искам да обиждам никой, които мислеха, че ще излязат да си подат два пъти и ще спечелят даден мач. Това е проблем в България. Не сме достатъчно големи професионалисти да осъзнаваме някои ситуации. Не смятате ли, че доста еднотипно подходи Берое в някои моменти от мача с доста центрирания, които да, гола падна именно след центриране, но Локомотив изглеждаше доста солиден и не се потърсиха, например,
различни варианти, да кажем удари отдалече. Така играе доста в голям период от мача и срещу Дунав. Не съм съгласен за днеска. Мисля, че през първото по време е един, два или три удара. Но вижте, когато двамата централни нападатели са на 20 метра пред пенала, а всички други са в пенала, няма как да се случи по някъде или само по фланговите, да пробием, да направим един на един, някъде да... Днеска имаше много ситуации, топката да я вкараме постоянно вътре, оттам с едно излизахме много бързо. И Минчев, и Цетков, и Боби, и Камбуров. Да, не може да се получава всеки път. Но аз съм доволен, днеска бяхме солидни, не съм съгласен с вашето мнение. През миналия сезон говорихте за това, че в определени мачове липсваше дух, като че ли Берое в голяма част от мачовете през този сезон има демонстрира дух. Изцяло благодарение на съблекалнята. Изцяло благодарение на съблекалнята. Браво на тях. Предстои пауза в първенството. Какви са плановете на Берое? Знаем, че през миналата фаза бяхте доста недоволен от това, че отбор отказа да играе контрол с Берое. Имате вътрешна информация. Това не ми хареса. Вие го споделите. Значи на частен разговор. Вие го споделяте пред обществеността. Първото и най-важно нещо е да починем. Виждате програмата, която до 15 декември имаме. С доста хубави мачове и тук в Стара Загора е мач за купата. Ще направим всичко възможно да бъдем в оптимално ниво и да влезем в спортна форма. Повече от това, което е в момента. Но мисля, че Берое е един отбор от началото на шампионата, който е бил колеблив един или два мача. През другото време държим някакво ниво. Бягат ни детайли, бягат ни ситуации, в което да отбележим гол, за да успокоим малко играта. Нормално е, много трудно се гради отбор. Много трудно, но пак днеска похвалата е за футболистите. Притеснява ли това, че в матч от 11-я кръг не успяхте да попълните групата? Не, не ме притеснява, но мисля, че матч от 12-я кръг ще има и хора извън групата. Тоест, контузените ще бъдат готови, но някой няма да попадат в групата. И скоба ще отворя. Благодаря ви, колеги. Валентин Бубен, спортен директор на Берое.